И здравейте, приятели, аз съм DZ2001. Сега си показах хома и нови неща на сървъра. Това е моя хом. Тук има покупци от евентите. И тук е така. Само буквите. А тук са препър, диаманти, така брони, фулки. Ако имам де. Ето фул мечове, тук няма нищо. Тук ми е място за полшанки. Тук са ми материалите, тук полшанките. Тук. И толкова ми е хома. Ето. Няма за какво да го показвам. И ето тук има една аренка за PvP. С един приятел винаги правим PvP. Сега не спам. И това е новия спаун. Това е новия джумп. Извинявам се, това е новия джумп. И да, това е новия спаун. Тук са SMS-те, така нещо. Херо, Тонатор, Гладиатор и Легенд. Да видим. Не варкшоп е нов. Ето тук има различни неща за продаване, за купуване. Форце и той е нов. Форце. И той е нов. Тук като има евентите, правим състезание. Обаче сега нямам нямам. Друг варп. Друг варп фри. Са нови. Ето тук. Но аз не мога да го отворя. Варп евент и той е нов. Направиха да нов. Ето го, стана много яко. Много ми хареса. Друг варп и последно енд. Тук е енд. Няма никой. Тя да ми кажа. На бързичко. Пана. О. Да, това беше от нея, хора. Благодаря ви. Чао.